чакай малко. Ейко. Ало, Денизов. Тук сме бе, чакаме отпред пред болницата. Къде пред входа? Ей, сега идваме. Айде, момчета. Чакай, бе. Да не ни набуташ на някой измамник, Моля се. Кога съм ви лъгал? Ей го, бе. Казах ли? Виж. Айде, Радко. Григори! Много се радвам да те видя. И аз, Денизов, здравей. Ма така ме изненада с това обаждане. Аз бях сигурен, че ще дойдеш да си ми донесеш парите. Какви пари, бе? Никакви там 1000 лева за последните случаи. Какви последни случаи? Абе, нали ви казах, че имахме договор. Умрелите от болницата, аз ги поемах. Ужас. Аз ти казах, че не му е чиста работата. Довел си ме при човек, на когото дължиш пари? Абе, Денизов, не ги ли оправихме тези пари, бе? Не, Григори, ти изчезна и повече не се обади. Много работа имах. Времената са тежки, хората мрат. Човешко да се забрави. Много се радвам, че си припомни, сега си ми ги носиш, дай. Водите клиенти, бе. Искат да купят техника, партньори са ми. Значи вие ще оправите тези пари. Абе, Спасе, дай му 1000 лева. Ти нормален ли си? Не. Тогава няма какво повече да говорим, Григори. Аз клиенти си имам достатъчно. Чакай малко, Денизов. Ти баща, ти майка. Дай да измислиме нещо. Мога да ми свършиш една работа. Готово. Каквото кажеш, както кажеш, където кажеш. Абсурд. Денизов не мога да направи такова нещо. Денизов, кажи къде мога да ида, че много... Като влезеш в първата врата вдясно. Абсурд, не мога да направи такова нещо. Слушай, отец Григори, детенцето ми 2 дена е тъжно. Това е първата му животинка. На мене не ми вярва, че ще отиде в рая. Това е против вярата, бе, хора. Разбирате ли? Ще опростя 500 лева. Аре, бе, Гриша, кой ще опрости 500 лева за погребението на някакъв хамстер? А как ще опявам хамстер, бе, хора? Ще опростя всичките. Абе, Денизов, ти що не ми каза, че хамстерчето е кръстено? Кръстено е. Това е друга работа вече. Айде, подредете се. Айде, моето момиче, мушка го в дупчицата. Упокой, Господи, душите на починалите Твои райби. Праотци, отци, брати и сестри православни християни, погребани тук и навсякъде, и на Твоя Божий раб. Как се казва Божий раб? Това бе. Плъхчето бе, моето момиче. Хамстерът Серафим. И на Твоя Божий раб Серафим. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и завинаги и във века веков. Амин. Отче, забравихте най-важното. Кой бе, моето момиче? За царството и блажения живот. Дай му, Господи, Твоето царство и безкраен, блажен живот. Амин. Ами за прегрешението? То не е прегрешало. И сега нали ще отиде в рая? Ще отиде при моята чинчила. Ще отиде. Няма как да не отиде. Ако баща ти е добър, честен, отзивчив, щедър и предложи по-добри цени, тогава ще отиде. Заповядайте на дребни сладки за упокой. Спасе, ело. Ти е намотават. Абе, глупости, върви там. Спасе, тази работа хищно ми харесва. Давай. Да. Е така в един филм, един доктор вкара един в едно подземие, упуй го и му взе органите. Цял ден само глупости говориш. Ел. Колега, вие тук с органи и с трупни тъкани търгувате ли? Що ти продаваш или купуваш? Какво за трупните тъкани? Ама какви са тия катакомби, бе? Аз си го представях по-съвременно. Нали ще прави модерна поликлиника? За вашите пари толкова сайде. Вие какво си мислите, бе? Той Денизов, господин Денизов, е най-големият вносител на стара апаратура на Балканите. Верно, какво му е на осветлението сега? Абе, това купихме един японски свръхмодерен уред за лъчетерапия. Обаче, като го включиме и се връзват към тока на болницата и затова прекъсва. Черпи ток. Японски. Браво. Аз какво ви казах? Модерна работа.
Няма тинтри-минтри. Толкова е модерен, че един месец не мога да го настроим и сега такова лъчение дава, че пациентът дава богодух. Айде, още един даде фира. Господ да го прости. Абе, Денизов, и господин Денизов, да вземем пак да подпишем един договор. За по-голям обем ще дигна комисионната. Добре. Абе, стига си говоря глупости, вървете! Доктора се шегува! Колега, шегуваш се, нали? Бе, вие не виждате ли, че инсталацията е стара и тук прекъсва? Нямаме цял ден. Хайде, ме. Радко, тук! О! Гриша! Ей, Радко! Накъде? Още малко направо. Мой магазин. Спасе, какво ще кажеш, а? Абе, има доста работи, дет могат да свършат. Тя тази работа. техника не е ли бракувана? Това е най-добрата бракувана техника. Оттатък имам 3 робота да Винчи, давам ги по 30 000 парчето. 3? Ма той един я струва милион. Моите са оригинални, бракувани. И кой ги взема? Взимат ги от киното там за разни филми. Това какво е? Трансдюсер. Доплер има ли? Доплер? Няма. Нищо. Се предпазва и това ще свърши работа. Спасе! Що не вземе едно магаре? Защото няма гинеколог и няма кой да преглежда. Аз мога фърля око. Там не барай. Там има 200 000 ваксини изтекли. Още не знам какво ги правя. Ако решите. Може се държи си ги ваксините, не ги ща. А това какво е? Това е за колоноскопия. В смисъл? Значи, отпред има камера. Да. И за едно с ученце влизаш и правиш преглед на дебелото черво. 2 метра влиза вътре. Подготвя списъка документите, много неща ще взема. Граф, кушетка, имате не искате шкаф, стъклен витрин, 2 броя спринцовки, 20 игли, 60 шпатоли, ножици, ръкави. Сега тия другите са ясни, нали? Да. Спасе магарето? Моля се, стига с това магаре. Що? Кой знае, че аз не съм гинеколог? Абе, абсолютно е прав, бе. Да, що не го вземете магарето? Без пари ви го дам. На половин цена, дай. Бе, вие добре ли сте? Все едно съм на панаир някой селски събор. Дай да купим на детето магаре, да купим на детето магаре. Какво е това? Спаса, аре купи на детето магаре. Искам магаренце, искам магаре. Радко, що се излагаш, бе? Ай, вземи го. Вземи го. Дай го това магаре. Пиши го. Радко ще бъде гинеколог, ще преглежда баба Керана и нейните са ученички. Пиши. Ще баба Кирана, няма ли някакви по-младички? Това са ти пациентите в извор. Няма. Няма. Най-младите са майка ти и моята майка. Ай, преглеждай. Спасе се да сецнеш човек, очита ми се. Отказваме магаре. Що? Бе, Добре, последно. Кажи ми, ще размислиш ли за скенера? абе, много искам да ми се махне от главата този кюток. Това, що соца беше стар, обаче няма как да се разпише за него, бе. Има радиоактивни елементи. Радиоактивни елементи. Хубаво, като не го даваш дръж, го да си го биеш в главата. Да ти пречи тука. Сега, ето. Ако това е всичко, да стискаме ръцете. Това е. Не! Линейка имаш ли? Линейка? Имаш я. Ей! Супер! Давай да видим сега. Денизов, това цялото ли? Ми зависи. Спасе, готово. Радко, какви са тия количества? Една седмица не си пикал, като гледам. Мехур? Голям ми е по наследственост. Наследственост. Сигурно. Тя на майката сърцето и се оказа доста голямо. Няма говориш за майка ми, да не си отвори устата за това нерез баща ти. Ей! Копаленце! Какво правите, бе? Хубава работа. Доведени братя, пък се карате. За какво се карате сега? Обиди ме на майка. Спасе, що го псуваш на майка? Не съм го псувал. Просто казах, че майка му е... Стига, Никой няма право да съди майка си и баща си. Казано. Айде ние си гледаме нашите дела. Бизнес имаме да правим. Гледам пивата си. Айде, момчета, на здраве за новия кабинет. Дай берем много изведрява, бе. Радко не донесе, питай него. Спасе, аз ти я донесах на тебе, пийни си и ти.
Радко, много кисело, бе. Ай. Оправихме настроението да ходим за скенера, а? Не става. Си ти. Какво правите, момчета? Довършваме си работа, ще товарим. Без Денизов нищо няма товарите. Ето го списъка от Денизов. Каза да си прибираме нещата. Ама, аре да почваме с скенера, че е най-голям. Давай, Гриша. Айде. Давай. Момент. Тук няма скенер. Има ехограф. Няма скенер. Няма скенер. Денизов сигурно нещо е пропуснал. Айде. Като е пропуснал, ще си го попълни, като дойде. Не. Ние се разбрахме. Денизов каза да го взимаме скенера, за да не ти пречи на тебе. Не, на мен то скенер не ми пречи. Така че айде довиждане. Де така с лошо. Гнева е смъртен грях. Няма да видиш райските порти. Аз не знам какво ще видя, но вие ще видите портите на склада от външната страна. Айде. Радко, ракията в линейката ли да почерпим човека? Да, ама дамаджаната или бутилката? Дамаджаната. Само, че само с дамаджана няма да минете. Ще трябва и някакво мезенци. Душа нямаш. Аз хванам си и моя работа. Ето така се отварят тези порти. Добре, вършете си работата, аз няма да гледам. Няма да гледа. Цяла дамаджана ракия и 20 кинта. Не ще гледаш, ами ще и товариш. Ела хващай от тази страна. Сега да видим кой душа няма. Добре, ще ви помогна, момчета. Айде, фащайте го. Само първо трябва този панел да се махне. Я? Това. Значи, помоги му човека трябва да го да се гледаш. хвана от тук. От тук. Нагоре. За да мога... Нагоре. На 3. Раз, два, 3. Нагоре. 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 За 20 кинта такъв пауър ти дойде? Колко работа свърши? Аз имам опит от Вимпрома на там, колко чували се захар съм изнесъл. Айде, жив и здрав. Само извинявам се да не стане някаква грешка дамаджанка. Радко! Как щеш да не изложиш пред човека? Дай ракията! Сега идва ракията. Добре, само да ви кажа, тук има по-пряк път. Няма смисъл да минават оттам, пък и мога да ви проверят. Мерси. Момчета, да тръгваме по-бързо, че много студено. Айде. Искаш ли един гълток да се стопиш? Готово. Как готово? Ние бързаме, айде. Къде бързаш, бе, Спасе? Нали натварихме? Си изпиеш тази дамаджанка до вечера вкъщи. Аз вкъщи нали съм алкохол. Щом не пиеш къщи, значи почвай се. От сега до вечера се е присушил. Колко нищо работа е една дамаджана. Айде. Не е нищо работа. Колко, бе? Тая дамаджана до вечера съм ме опукал. Като си такъв ербаб да се хвана на бас, че до вечера ни четиримата няма да опукаме тази дамаджанка. Не. Аз не се обзалагам. Езическо е. Господ не позволява. Айде. На пас за 20 лева. За 20 лева се обзалагам, че до вечера сме изпили. Не сме изпили. Ще сме. 20 кинта? 20. Айде, пичове, стегнете се да си върнем парите. Хем с тия 20 лева ще се почерпим после. Айде. Само да вземе епроветки от венерически болести, да си имаме чашка. Признайте, че съм голям бизнесмен. И скенера взехме, и пихме на аванта, и парите си върнахме. Голям си, бе! Голям си, бе, Спасе! Вятър е малка сте си вкюлях на коня. Рамазове своите братя, всички на оръжие. Полицай! Къде? Е го там. Къде е го там? Няма полицай. Кат! Се изгоряхме. Като факли изгорях. Спокойно, спокойно. Отвори прозореца. Не знам сега. Здраве ли да кажа или добър вечер? Спасе, казахте да не полива с тази ракия там. Аз му казах, не дей, ще вземе да ни спре някой, да замерише, все едно сме пили алкохол. Защото студено, замръзнало стъклото. И да полеем, ще се размрази. Бе, няма какво да лъжите, бе. Господин полицай, казано е, не лъжи. Няма какво да лъжим. Пихме.
Пихме, само че пихме аз и попа. Колегата не... биричка. Колегата не е близвал. Пациент отзад има ли? Защо, какво? Що светят лампите? Защото возим скенер. Откраднахте ли го този скенер? Що да сме го откраднахте? Кой кара скенер посред нощ? Ама аз съм лекар. Аз няма ден и няма нощ. Моите пациенти ме чакат непрестанно. Вие знаете ли кой съм аз, бе? Аз съм доктор Стефан Стамболов. Ето моята визитка. Да запомните, че съм ви преглеждал. Тръгвай, пали, да заминаваме. Ние сме двама. Той колегата ще иска един преглед. Добре, де. Аз пък съм отец. Петър Берон. Ето. Да се задавиш дано. А ти? Няма ли да се представиш? Айде, ние се представихме. Ами аз не знам кой си. Браво. Ти си Пенчо Славейков. Карайте внимателно, момчета. Има акция. Коя акция? Издирвам опасен престъпник. Рангел Чеканов. Ако нещо чуем или видим, веднага ще уведомим органите на реда. Айде! Айде. Радко чули, бе. Търсят баща ти. Трем. Даже ако го знам къде е, лично ще ходя да го издам. Айде, ходим да издопием, момчета. Благодаря ти, че... Радко! Да правим двамата с тебе в едно легло. Не знам. Казах ви с нощи, че не трябва да си допиваме. А кой крещя? Аз съм Бог, аз съм Бог. Не споменавайте на празно името на Господ. Кога сме го докарали този скенер тук? Точно преди да се развикаш. Аз съм Бога на извор, аз съм Бога на извор. Радко, стига мъче се по крака. Аз теб ли те чеша, бе? Мене кой? Представа нямам ние. Как? Сме го домъкнали този кютук тук. Ти мисли как ще го закараме в кабинета. Ай, спете. В момента никой от нас не мога да мисли. Радко, Спас какво каза, бе? Денизов, що звъни? Щото е махмурлия. Това Денизов, ако ми се падне сега, ще му резицирам всичките органи без анестезия. Ма какво става? Какъв е този пожар? Иска си парите още днес. Нали оговорката беше за другия месец? Беше! Ядосана, че сме взели скенера. Давайте пари. Аз каквито пари имах, с нощи ги дадах на катаджията. Аз по принцип имам милиони, ама още не съм ги изкарал. Спасе, що не звъннеш на Вероника да вземем наема? Тя жената вече плати този месец. Не, т.е. Денизов се бяхме разбрали за другия месец, ама ги иска сега. Спасе, в нужда сме. Обади се на момичето, обясни какво е положението. Да. Може пък с Божията помощ да плати. Денизов е. Защо все аз? Защо? Докато се върна да сте преместили скенера от другата стая тук. Колкото по-бързо почнем да го ползваме, толкова по-бързо ще се видим в пари. Ясно ли е? Чакай малко. Радко, сигурен си, че трябва да го режеме? Абе, ще го резна малко, само да мога да мине през вратата.
Щом сме го вкарали без да го режиме, значи има начин да го изкара. Да, с духа на дамаджаната, дето изпихме с нощи. Дай да вършим работа. Дай да вземе пак да се напием и може да излезе. С какво бе, Гриша, бе? 5 лева нямаме да купиме бутилка, ти искаш дамаджана да купуваш. Дай зад мен, айде. Чакай малко. Аз за днеска отказах едно погребение. Да взема да звънна да го поема. Да се напиеш и да не се върнеш. Аре да вършим работа. Дай зад мене, заставай. Чакай, спри, бе! Радко, да не взем да я повредим тази апаратура нещо. Абе, тя е без това на стара, ще я повредим. Само да я пренесе оттатък, ако трябва ще я заваря. Айде, давай зад мене. Господ пред нас, ние сред него, айде. Айде, готов си. Вставайте. Леле, повикали са специалните служби. Повикали са. Специалните служби са синът и Григор. Ще отида да видя какво правят тия тапаци. Спри, ти казах! Я, колко красиво светна. Радиация. Господи, ти ли си? Какъв Господ? Бягайте от тук, все! Веднага бягай! Бягай! Бързо излизайте! Махайте се навън! Всички навън! Видях го. Абе, какво си видял? Излизай от тук! Видях се тия дух! Не ме търпай! Боже! Боже, Господи! Прикрийте си лицата! Устите и носовете прикрийте да намали пораженията! Пасе, защо така бързо се изнесохме? Хора! Люде! Видях се тия дух! Начинанието ни е благословено от Бога, хора! Дишите! Дишите, хора! Дишай! Радко, защо бе, човек? Защо? Ти те даваш ли си сметка изобщо какво направи? Резна го малко да му мине през вратата. Резна си го точно през радиоактивната глава. Сега и ние сме облъчени и цялото село ще изпадне в екологична катастрофа. Ай, са глупости. Ще духне ветер и ще го отвее и ще се изчисти. Ще го отвее. Се изчисти. След 400 години. Нов Чернобил си направил, бе, Радко! Сега какво правим? Сега вече ще се обаждам на медиите. Дишай! Ало, здравейте, BTV ли е? Юксел Кадриев искам да чуя да говориш. Трябва ли някой, който да отрази много важно събитие, да се чуе в цяла България?